българската народна музика се използват старите ладове, антични ладове, както и казват, старите кино. Гано говедата или провикнал се Николчо започва от тя пак по старите ладове. Започва от лидийския, мисля, че. Но ако се затруднявате, може да броите. Примерно така по целите ноти на кавала, тая прастовка или е така се отделя. Тия пръсти остават за опора. Може да се отделят за по-звучно и така двата. Не, за по-звучно ми на горния регистър стават едни проблеми и хубаво да се дига, да се дигат и тия двата пръста. Че става трудно. Мелодията на хубава мина. Изкарай гално говедата, не се отнасяме. Аз не се отнасяме по-точно. Значи, така като се почне по целите ноти е дорийски лад. След него следва фригийски. Дорийски. Дорийски минор, втората степен на мажора. Третата степен фригийски. Минор. Това
това, цялото фламенко се основава на това. Значи, това е... Испанската музика много се свири в него. Изобщо фригийския се използва много. Старите ладове се използват и в джаза, и на всяка. И в народната ни музика. Следва литийски мажор, четвъртата степен. Гано говедата. Значи първо започва в миксолидийски, втората част на мелодиката е в лукрийски или седмата степен на мажора. Thank you.
уиски от сол. Започва от дорийски, който се намира под началния миксолидийски. Thank you.